началото беше много възтожен, защото медиите каза 2000 години преди Шумер и Египет. Като пуснаха тази сензация, след това много им дърпаха от ушите ченгета. След това абсолютно забрана още да се пускат неща относно откритията на Стефан Грей. И дори даже тогава взима думата и казва, че трябва да се забрани с закон търсенето и следването на тракийската писменост. Хора като Валерия Фол, която абсолютно езически концепции, как ти обаче се сдушиха не само с протестантета Ченгета, тяхните отручета, но веднага се сдушиха и с православни такива. Но няма проблем. Едните са езичници, други християни, щом трябва да се обединят по Ченгисарска линия, това показва, че по-висшата секта е Ченгисарница. На тая прес-конференция, само ще кажа, имаше двойни игри на Ченгисарницата. От една страна, едните Ченгета ни хулиха, от друга страна, се появиха други ченгета, които ушким застават на наша страна. Говоря за Живко Желев, известно ченге също, което се занимава с иновации, но той е известен, са деновисти и така нататък. И други подобни. И почнаха да ни канат, аз го наричам коловози. Има едни мрежи, по които през стара загона на не в покойния, през различни места, конференции, работи. Е, всеки е, автор на исторически изследвания минава по тия коловози. Ако човек проследи конференции, издателства, не <съпълзвър> <съплзвър> мога да види. ви кажа, че такива. това си е чингисанци и коловози, които те прекарват. Предполагам, това визираш и Границки, включително. Да, защото не е там около да. Гърнани. Той е в нали, където Антон Дончев, те също говорят да, за траки да, да, да. и Това си е цяло една идеологическа схема, в която чингисанците е много мощна и навсякъде пуснала пипала, още преди 89 та години тя продължава след това тези пипала и вече индуктринира и е, искаха да сме техни момчета наши момчета, и като видяха, че не могат, нали взеха други стратегии и така нататък, за които ще спомена сега, но искам да кажа следното, че имаше и такива, които ни се правиха на приятели и примерно от Донка Михайлова знам как е, Валерия Фол там, е, как са се надпреварали, кой да бъде наследник на тамошната вътрешна секта, дето няма не признава, че има писменост, където директно става от гул на гул предаването До на интелектуалната енергия, нали, която е безсмъртна на, Вале, на Александър Фол, нали, Валерия Фол като наследник <laughs> на мъжа си. Там са сектанти, там имаше на, на, също на един от вестниците Стоилов ли се казваше? Нали? Мисля, нали, нали, че също. той беше. Си, ...които са тясно свързани... А по Донка Михайлова беше журналист от Саразгова, нали? Да, това да, същия вестник, близки на Христо Танев. Те проявиха добро желание така да ни сложат по крилото си, но в една идеологическа схема, която е доста различна от това, което ние изявявахме, изследвахме и откривахме, което хичени им харесваше, но някак си искаха ни слот коловоза на тяхната идеологическа пропаганда. И сега да кажа, как тия хора, които са секта там около Валерия Фол, там са Георги Мишев, който сега се подвиза там ТСК, който, който, е абсолютен, той е, е как да ви кажа, много ниско ниво, това, че много голям город Сам явно тия хора са от това потекло, където езичеството за тях е нещо много висше. Не, Тоест, той, ако, той, ако, ако е човек езичче. го погледне, не само че език, той се вживява като някакъв веще, и той е, То, е много голяма гнусотия. Само той да е... кажа, на нали, времето с а, мой приятел, имах свидетели, като бяхме на а, а, мегалитното светилище, е така, да, да го разгледаме с цел, да разгърнеме там и някакви фестивални форми, говоря в един друг, естествено, е неезически контекст. Няма неоезичество при нас, но мисълта ми е, е говоря за бекликтаж. И там имаше една която е била в техния кръг. И понеже ни разказваш и развеждаш и ни обясняваш какви оргии сексуални има от там, <ръква> и ние и, а, така я полудзалудвяхме, и тя почна да ни разказва, че не е така е било и че тя била от Тескея там с Георги Мишев и че също с нещо се са се разпаднали там, защото са спорили кой с кого да спи. Ве, е такива ниски нива. Те хора са малко от типа на, на Робърт Грейвс, някои, някои наши жители могат да не го знаят, една дебела книга Бялата богиня. И това са хора, които за тях всичкото е това там. Самият този автор, въпреки че известен и сред келтолозите, известен е като авторът на Асклавди, както на е, царят Исус или не, как се нарича, между другото, много антихристска книга и абсолютно глупава и тъпа. Но понеже той е изключително много е, библиография, да, много информация, но идеите му са доста глупави, то самия Робърт Грейвс е, така възприема богинята и в жената, че тя е, в момента, в който вече става домакиня или майка, не може да бъде музата, която да вдъхновява. Аз говоря за приложението, е, защото говорихме за оргии. Това е много ниско ниво, което ще кажа в е, целия разказ днеска. Е, типично за New Age, което има претенции за много информации, за много дълбочини, всъщност е изключително плитко и глупаво учение и всичките му разновидности. Така че много ниско ниво на Георги Мишев, е, но това са точно кръга на Валерия Фол. Псевдо учени, е, псевдо Мистици. Това са гола вода във всяко едно отношение. Но мисълта ми е защо го споменавам. Как тия хора, като ги виждаш, там и донка мивава ни разказваш как нали, се боят, кой е приемник там по тая линия на, на фол, на сектата, която още отзвенят, нали, от земето на жив на великите, нали, интелектуалната енергия, глупостите им, но. Трябва да ви кажа, че как ти обаче се сдушиха, само да ви покажа една мрежата, ченгесарската се сдушиха с... не само с а, протестантета Ченгета, тяхните отрочета, но веднага се сдушиха и с православни такива. Там Полиева, тя са е така наречената Панайотова, защото на втори брак на църковен вестник. Да. И как се сдушиха помежду си. Каква е ли е линията? Това е, това е старата линия. Но няма проблем. Сините са езичници, други християни, щом трябва да се обединят по Ченгесарска линия, това показва, че по-висшата секта е Ченгесарницата. Както знаем, в православните съди има много ченгета, знаеш, самият тополите и така нататък. И така нататък. По тая линия се обединиха, общ фронт направиха. Включително го пуснаха един Дакашев, нали, който квили не гносоти, имаше даже след православни конференции. Нищо, че протестанти, той не го отрича това. Той е малко като пилат понтийски, където се събраха и се сдобриха с... Тогава с Ирод, mm -hmm, нали, да. за да се обединят също Христос. Помириха се помежду си. Това е много интересно, за да видим изведнъж как се из из изважда на, на преден план ам, тази линия. Сега естествено, веднага Чангисаницата извади, че снимки там имаше едно предаване на Ани Цолова. Защото не случайно има съдби върху тази жена и като журналист и е изобщо. Но абсолютно нечестива работа, когато също се появи тази полиева, заедно с Валерия Фол по телефона, въпреки че интервюто беше да се покани Стефан Гайт и се появи той да каже и. То беше мер за това. беше абсолютно режисирано, инженерано и извадеха някакво, че и той да, той е Богослов, някаква снимка, облечен в свещенически дрехи на Стефан Гайд. Сякаш това, че някой има убеждение и вяра, му пречи да бъде учен. Аз искам да попитам, им пречи ли тогава атеист, или пък Валерия Фол, нейното езичество, защо да й пречи да бъде учен? Ми тогава? Аз би казал и Атеизма е вид религия, вид религиозно разбиране. И това може много ясно да се докаже. си има своите пророци, своите тези, своето. Нали? много по много начини може да се докаже, че това е идеология. На тая база всяка наука може да бъде заклеймена. Точно е много така, много. защото авторите да. именно било православен като католик, протестант или кой, и да е друг. Това е абсурдно. Но мисълта ми е, че имаше едно абсолютно след това абсолютно забрана. Забрана. Полиева излезе покрай това, че имаше някакви там протестанти съдиха и беше извадил някакъв беше излезо някакъв списък, ченгесарски, за забрана да се дават помещения за конференции, за определените. И, не... и там, изведнъж, ние се разпознахме, бяхме на второ или място. <съпрос> Ченгесаницата минаваше навсякъде, където запрещени. са заб... запещени. Да. Същото по медиите. Забранени са тези, тези, тези хора изобщо да им се споменава името. Даже Валерия Фол след тази през конференция беше казала на журналистите, никой първо да ни питат нас, казва, <съпрос> имаше преди себе си и Китов тогава, покойния <съпрос> Китов. Без това няма да отразявате нищо. Имаше забрана тотално да се отразяват.